До мен е вече човекът, който отговаря за една от най-важните инфраструктурни обекти у нас – железопътната мрежа. Но не само. Той отговаря за актуални и предстоящи инвестиции на стойност милиони левове, а управляваната от него компания е най-големият работодател у нас с 11 000 служители. Казвам добре дошъл на инженер Красимир Попукчийски, генерален директор на Националната компания железопътна инфраструктура. Здравейте! Добър ден, здравейте! Господин Попукчийски, може да направим преход от предишната тема за китайските инвестиции и амбициите и да ви попитам как се финансират инвестициите в българската железопътна инфраструктура и откъде идват средствата и има ли как Китай да се включи в този процес, ако поиска? Първо, ако ми позволите, искам да направя едно кратко представяне какво представлява Национална компания железопътна инфраструктура. Компанията е с така много кратка история, създадена през 2002 година във връзка с изпълненията на разпоредбите на Европейския съюз за либерализиране на железопътния пазар. Поради тази причина тогавашната национална компания БДЖ е разделена на железопътна инфраструктура и съответно на превозвачи, като Национална компания железопътна инфраструктура управлява 6500 км железопътни линии на територията на България, над 300 гари, съоръжения от порядъка на над 1000 мостови съоръжения и над 250 тунелни съоръжения, като по тази железопътна инфраструктура сега оперират 13 частни превозвача, товарни, един държавен товарен и един пътнически държавен превозвач, които оперират на цялата територия на железопътната мрежа. Железопътната инфраструктура на нашата като територия сме една от най-гъсто населените, така да кажем, железопътни инфраструктури, като на 1000 квадратни километра се падат 63 км железопътни мрежи, като сравнение почти идентични с железопътните мрежи на държавите като Унгария и Австрия, които са близки до нас и като географски, говоря като географско разположение на железопътната мрежа, а и като членки на Европейския съюз. Така, по този въпрос мога да така доста да говориме, но реално в момента дори хората не могат да разграничат що е то БДЖ, що е то железопътна инфраструктура. И дори понякога ми се налага дори на мои приятели да обяснявам кое е железопътната инфраструктура и какво е железопътния оператор, който оперира по тази железопътна инфраструктура. И може би във времето се показва, че ние успяхме да излезем реално на пазара с либерализацията, след като успяхме да привлечем и толкова товарни железопътни превозвачи по нашата мрежа. ДПНКЖИ, освен европейските фондове, които успява да привлече, и тук искам да обърна внимание, че за този програмен период на база разгърната площ на железопътната инфраструктура ние сме вторите в Европейския съюз по привлечени инвестиции от европейските фондове за изграждане и модернизация на железопътната инфраструктура. Единствената държава, която успява да привлече повече средства, това е Полша. За каква сума иде реч? Говориме за над 2 милиарда по оперативна програма транспорт и транспортна инфраструктура и почти толкова по механизъм свързана Европа, по които вече почти по всичките отсечки, които сме планирали за финансиране, имаме приключени тръжни процедури, сключени договори и на пролет започваме реалното строителство, поради това, че първата година беше периода на приключване на проектирането и получаването на разрешение за строеж. Както знаем, и зимния период не е логично да се стартира строителни дейности, при условие, че самите терени не позволяват това нещо и искам да обърна внимание, че реално всичките проекти, които ще изпълнява в участъка от гара Елин Пелин до гара Септември, са в изключително тежки планински райони, където ние ще изградим 13 тунела и 28 виадукта. Ще построим най-големият двутръбен тунел на Балканския полуостров, който ще бъде с дължина 6,8 км на едната тръба, т.е. общия сбор на това съоръжение ще бъде 14 км тунелно съоръжение, което ще почва от малко след гара Елин Пелин и ще излиза при сегашната гара Веринско, с което преодоляваме меродавния наклон, който е характерен от планинските участъци, които преминаваме и реално ще позволиме едно по-висока скорост за движение на влаковете, а и съответно по-голям брутен тонаж на товарните влакове, които ще могат да минават по тази железопътна магистрала. Това ли е най-големият проект, който предстои да бъде направен с новия програмен период? Всичките проекти, които и въобще, стоят, кои са най-големите, кои са най-значимите? Всичките проекти, които стоят на коридорите, за нас са важни.
За нас изключително важно е да осъществим връзката между сръбска-турска граница и както знаете вече, ние сме изградили участък от гара Септември до гара Свиленград, турска граница, както и от гара Септември направление Бургас. Важните проекти, които са за стартиране, т.е. за стартиране на строителството в следващите няколко месеца, това е стартиране на строителството Централна гара Волуяк, подписването на договора за строителство Волуяк-Драгоман-сръбска граница, стартиране на строителните работи в участъка Елин-Пелин, Ихтиман, Костенец, Септември, като там са три лота, строителството на възел Пловдив и приключването на отсечката от Оризово до Михайло, която остана последната, и гара Зимница, за да приключим цялата магистрала от София, направление Бургас, и от София, направление турска граница. Кога очаквате това се случи и доколко е вярно това, че ще може да се стига от София до Бургас за 3 часа, 3 часа и половина? Програмите, които имаме за изпълнение, това е до 2024 година. Цялата магистрала трябва да бъде приключена със строителните дейности, да бъде изпитана и да бъде въведена в експлоатация. Тоест, 2024 година можем да говорим за наличие на изграден цялостен коридор през територията на България, освен за вътрешна консумация, така и за международния трафик, отсечката от Драгоман, сръбска граница, до Свиленград и от София до Бургас. Но не казахте за колко време ще се стига от София до Бургас? Реалните разчети, които са направени на база проектните разработки при скорости, които са заложени по проектните разработки, 160 км за конвенционални влакове и 200 км за влакове с накланящите кошове, реалното време пътуване 24-та година трябва да бъде не повече от час и половина от София до Бургас. Час и половина? Три часа и половина. Да. Като нашата тенденция и направление Северна България с изграждането на тунела Лозарево, който е замразен проект от повече от 20 години. Идеята е да намалиме дължината и скоростите в направление Варна, което значи, че при един влак движи се по южната тангента, т.е. София, направление Бургас от Карнобат до Варна може да стига за не по-малко час и половина, или да говорим за реални между 4 часа и половина и 5 часа пътуване до Варна. Освен ЖП линиите, знам, че обновявате и ЖП гарите. Наскоро приключи обновяването на гара Подуяне в София. Всъщност, кои в момента се обновяват, кои предстои да бъдат обновявани? Основен приоритет на инфраструктурния управител е да дадеме нова визия на железопътната инфраструктура, която да стане привлекателно място за нашите пътници. Гарите, които са направени до момента, това са София, Подуяне, приключва строителство на гара Искър, гара Казичане вече е на 100% готова, предстои подписване на Акт 15 и приемане от страна на възложителя. Гара Карнобат в днешния ден се подписва Акт 15 след рехабилитацията. В момента в строителство е гара Стара Загора. Предстои стартирането на ремонта на гара Нова Загора. Гара Ямбол с национално финансиране. Гара Шумен. А по обектите, които са направление София, Перник, Радомир, предстои рехабилитация на абсолютно всички гари в направление София, Перник, Радомир. Включително и приключване на проектирането в участъка Радомир-Кюстендил, граница Северна Македония. Господин Попокчийски, в началото споменах, че вие сте, т.е. компанията, която управлявате, е един от най-големия всъщност работодател в България. С актуални данни 11 000 души, ако не се лъжа. Въпросът е, продължавате ли да наемате хора? Търсите ли още хора и въобще какво се случва по това направление? Наистина компанията е най-голяма и като необходимост на кадри, както всички в момента на пазара, чувстваме глад и най-вече в наличието на инженерни кадри. Тоест в годините, така може би по една или друга причина, неглижирането на инженерното образование доведе до така сериозна липса на такива кадри и в последните години наистина ние се стараем за подобряване и промяна на този менталитет, като мога да кажа, че компанията като такава има сключени споразумения за сътрудничество с повече от 10 висши учебни заведения, като ние сме предоставили освен стипендианската програма към младите студенти, така и възможността следващите 5 години след тяхното завършване те да намерят реализация в железопътната инфраструктура и то най-вече в направление изградените нови системи за управление на влаковия трафик и новата сигнализация. Тоест, какви инженери трябва, ако може да конкретизираме? Основните направления, които са необходими на железопътната инфраструктура, това са инженери направление железопътно строителство, инженери направление сигнализации и телекомуникации,
свързани с новоизградените и бъдещите такива проекти, инженери по управление на влаковия трафик с новите системи ETCS и диспетчерско управление и съответно инженери в направление енергетика и обзавеждане. Могат ли да разчитат кандидатите, които нямат достатъчната квалификация, но са в правилната посока на дообучение при вас и форма на някаква форма на преквалификация? Направили сме го. Ние имаме и център за квалификация и преквалификация, която е на Национална компания Железопътна инфраструктура, но и от миналата година имаме решение опцията за дуално обучение на служителите, които са с по-ниска квалификация, почвайки работа в Национална компания Железопътна инфраструктура, да придобият по-висока квалификация. Тоест да могат да растат вътрешно в компанията. Точно така, след придобиване на определената степен в съответната образователно-квалификационна степен. А когато споменахте университетите, с кои университети работите? Ами, УАСАГА София, имаме сключен договор, Бургаския свободен университет, УНСС София, Висшето транспортно училище София, Военния университет в Велико Търново и още доста, да не ги изброявам всичките. Включително имаме и подписани договори с технически гимназии, където пък привличаме кадри от средното образование, които да се прелеят в редиците на железопътния транспорт и впоследствие тези, които имат визията и опцията, желанието да се развиват, ги пращаме да така да завършат съответното висше учебно заведение, което да им даде опция и растеж в иерархията на железопътната система. Не е ли обаче трудно за държавна компания да се бори с частните такива в намирането на кадри? И да, и не. Защо? Понякога зависи условията, които предлага държавната компания и частната, може да има и отлив и обратно. Имаме немалко случаи, когато кадри от частните компании, включително строителните компании, проектантските фирми, са назначени на работа в Национална компания Железопътна инфраструктура. Тоест все пак успявате да преборите конкуренцията? На този етап, въпреки ситуацията на пазара на кадри, мисля, че успява компанията. Какво предстои от тук нататък, ако мога погледнем в бъдеще за плановете на НКЖИ? Значи, плановете на НКЖИ е да с изграждането на тези проекти, не само тези, защото ние хвърлихме доста усилия последните години и в инвестициите и проектирането в Северна България, железопътната инфраструктура да стане конкурентна на другите инфраструктури, които могат да предлагат първо превоза на товари и второ превоза на пътници. Т.е. железопътната услуга да бъде конкурентоспособна на абсолютно всички видове други транспортно. Тук не говорим да правим конкуренция. Тук по-скоро говорим за безопасност и екологично чист транспорт. И както знаете, Европейския съюз до 2050 година в Бялата книга определила, че около 50% от товарите, които са в момента по автомобилните пътища и другите генерирани товари, трябва да бъдат прехвърлени върху железопътния транспорт и не по-малко 25% от пътникопотока, който се генерира като цяло, трябва да мине през железопътния транспорт. Ние се подготвяме точно за това нещо. Да бъдем готови, когато пазара така бъде, как да кажа, придобие вече по-конкурентен вид, да привлечеме по-голям дял от товарите и по-голям дял от пътниците. Тоест да транзитираме повече европейски стоки през България точно по така. Железопътната мрежа. Точно така. И един пример ще ви дам. В рамките на пандемията успяхме да привлечем доста сериозен товар, който помогна и на граничен преход Свиленград – Капъкуле. Само периода от 27 март до 31 декември миналата година ние сме превозили повече от 24 000 тир-ремаркета с влакове през граничен преход. Наистина впечатляващо. Да. Благодаря ви за този разговор. Надяваме се всички на по-устойчива, по-здрава инфраструктура, която ще ни бъде със сигурност полезна както на потребителите, така и на цялата икономика. И аз ви благодаря. Дребните риби изядоха големите акули на Уолл Стрийт. Така накратко може да опишем станалото на пазара на акции през последната седмица. През социалните мрежи се организираха хиляди хора, които изкупиха акциите на една компания и донесаха щети за много милиони на хедж фондовете. Защо се случи това и за какви тенденции говори, ще коментираме сега с колегата икономист Даниел Василев. Здравей, Дани. Здравей. Направо ще ти изкажа една моя теория. Ти кажи дали според теб е вярна. С много пъти сме говорили с теб за печатането на пари, за огромното количество пари по пазарите, да, и в ръцете на хората. Съчетани с лесния достъп до пазарите през различни инструменти, като Robinhood, Revolut и подобни, и да речем застояването в къщи и повече свободно време, това ли беше перфектната буря за преобръщането на финансовите пазари в щатите? За разлика от 2008,
Сега една от съществените разлики е наистина точно достъпа до малки, на малки инвеститори, до пазарите. Дали това е перфектната буря, всъщност предстои да видим, но ти си прав, че в немалка степен печатането на пари, което за разлика от голямата рецесия вече се дават директно на хората, със сигурност оказват отражение и върху фондовите борси. Тоест, тъй като имат повече пари и лесен достъп да ги инвестират, започват да го правят. Точно така, да. Въпросът е обаче защо се получава такъв социален елемент да накажем някого в името на с финансови инструменти. Това за първи път се получава като че на пазарите. Заедно да фалираме дадена компания или пък да вдигнем акциите до многократно, само и само да покажем, че сме силни. Не е ли форма това на протест, така да го наречем? Рей Далио каза, че е форма на протест. Според мен фундаментално тук някои малки инвеститори, водещи хора в някои от социалните мрежи, чието профили се следят и в някои събредити в Reddit, например, които са специално за фондовите пазари, се опитват да манипулират до голяма степен акциите на различни активи, защото видяхме, че не говорим само за GameStop, и сега ще разкажа какво се случи и с тях. Говорим за неща като меме криптовалутата Dogecoin. Говорим за среброто, което също беше вдигнато по този начин в края на миналата седмица. Това, което по всяка вероятност ще се случи с GameStop, е, че може би тя ще фалира, защото тя не отговаря на това ниво на акциите си. Но ако искаш да започнем по-отзад, защо изобщо GameStop измежду новото компания. Да, накратко да обясним какво също се случи с GameStop и защо GameStop. GameStop е компания, която оперира в молове най-вече. Има около 5000 обекта или поне толкова имаше около началото на януари тази година. И продава физически игри, т.е. игри на дискове, мерчендайз и други физически стоки. Нейните акции се понижиха. Защо? Защото хедж-фондовете започнаха да шорт-селват, да продават на късо акциите на компанията. И в това има голям смисъл, защото тя е бизнес, който разчита на физическото присъствие и продава физически обекти. И в голяма степен тя е затворена. Тоест, те залагаха, че акциите ще поевтиняват. Да. Зрителите, да. За целта, какво се случва, когато играеш на късо? Хедж-фондовете нямат акции на тази компания или на много от компаниите. Те заемат тези акции. Каква е идеята? Заемаш акции, плащаш комисионна. Когато цената им се понижи, ти прибираш печалбата или от печалбата вариш комисионната и така излизаш на чистата си печалба. И тогава обаче удариха хората в социалната мрежа Reddit. Нещо, което лично мен много ми хареса, ако трябва да съм честен, защото моето мнение е, че фондовите пазари, макар че те са много сложна тема и хората и нашите зрители също, ако решат да се занимават с тях, трябва непременно да си подготвят много добре домашното. Абсолютно съгласен съм. Но всеки един човек трябва да има пряк достъп до фондовите пазари. Затова на мен лично много ми харесва, когато малки така риби изяждат големите акули, в кавички казано. Така, когато в Reddit беше публикувано да нападнат нейните акции и да започнат да ги купуват, или да купуват колопции, което след малко мога да ти обясня какво е, те се изстреляха. Те стигнаха от 3 до 500 долара, да го кажа направо. Да, паднаха след това. Но така, че феномена за няколко седмици от 3 до 500 долара е... За сега нетното им поскъпване от 1 януари до момента е около 440%, което разбира се изобщо не е малко. В пика си стигнаха почти 2000% два пъти. Какво се случва с хедж-фондовете обаче, които са ги играли на късо акциите? Както казах, те не притежават тези акции. Проблема, когато играеш на късо, това е също важно за нашите зрители според мен, е, че можеш да претърпиш неограничени загуби. И защо се случва така? Ти си заел едни акции и ти трябва в някакъв срок да ги върнеш. Проблема е обаче, че когато ти трябва да ги купиш на пазара, за да ги върнеш, тогава и цената им съответно е нараснала през вместо този да период. Поевтине, да. Да, вместо да поевтине. Тогава го търпиш огромни загуби. В случая Melvin Capital, например, понесе загуба от около 7 милиарда долара. 7 милиарда обаче е 53% от капитала му. Той имаше нужда от финансови инжекции. Много други фондове също понесоха тези загуби. В крайна сметка,
За сега някои от хората, от малките инвеститори, всъщност са на доста голяма печалба. И точно за това, между другото, акциите на GameStop бяха спрени от Robinhood, който заедно с един от хедж-фондовете влезе в грандиозен конфликт на интереси. Защото този хедж-фонд е най-големия клиент на Robinhood и огромна част от изтъргуваните обеми акции на GameStop минават именно през този фонд. Тоест, това по принцип би трябвало да е много съмнително. Между другото, ако в хедж-фондовете бяха на печалба, акциите им нямаше да бъдат спрени от търговия. И това е нещо, което се струва да се помисли от нашите зрители. Да, всъщност до сега, когато печелиха и така и фалираха индивидуални инвеститори, малки инвеститори, както някакви дребни риби, това не беше проблем. Сега големите обаче като фалираха под натиска на малките, като че ли стана проблем за всички в щатите и дори започнаха с песни срещи и се бие алармата буквално за какво да правим. Да, бие се. Те поискаха да се наложат регулации, да не може, защото когато те печелят всичко е цветя и рози, но когато те губят, трябва някой да дойде и да ги спасява. И това е малко тъжно отношение, ако трябва да съм честен, защото в крайна сметка на пазара печелиш, което е супер, може и да загубиш. И те го разбраха. Това означава ли, че всъщност социалните мрежи са по-голямата сила, отколкото реалната икономика, защото се оказва, че хората могат да влияят повече, като се обединят в социалните мрежи, отколкото, говоря за пазарите да гледат какво реално се случва в икономиката или в дадена компания, случая с GameStop. Най-голямата сила е пазара. Защо? Защото всъщност в крайна сметка на пазара се определя каква ще е крайната цена на тези акции. Трябва да се има предвид, че дори и малките инвеститори не могат да инвестират до безкрай в един актив. Нещо повече. Те могат да вдигнат цената, когато започнат да изкупуват акциите или да купуват кол опции. Кол опцията е финансов инструмент, деривативен, който ти дава правото, но не задължението, да купиш в бъдещ период от времето определен актив на предварително договорена цена. Тоест, например, ако някой на 1 януари е купил кол опции на GameStop, примерно за $150, че може да купи акции на тази цена и те вече са, да кажем, $250, и съответно той ще направи много голяма печалба от разликата. А това, което губиш, ако не си изпълниш кол опцията, всъщност е самата цена на кол опциите, но по този начин ти си намаляш риска. Да. Въпросът е според тебе, ясно е, че пазарът в крайна сметка решава колко да бъде стойността на даден актив, но до този път може той много да скочи или пък много да падне. Сега в тази ситуация, според тебе, ако направя един ретроспекция към един филм Вълкът от Уолл Стрит, колко нови вълци от Уолл Стрит имаме на база на това, че много хора забогатяха бързо и рязко от подобни волатилности на пазарите? Колко хора можем те първа да видим? Защо? Защото в бъдеще това според мен ще продължи да се случва. И реално спекулацията си има своя полезен елемент, в крайна сметка. Тоест това, което се случва според мен, не е непременно вредно. Дори напротив, подобни неща реално ни позволяват да видим целият диапазон на едни акции и ни позволяват да ги оценим всъщност по-добре. Защото колкото повече малки инвеститори купуват, трябва да имаме предвид, че акциите зависят от едно нещо, въпреки че в днешно време никой не го гледа. Това е фундамента на една компания. Това означава как се представя тази компания, какви приходи и печалба има, какви са перспективите пред нея. Защото, както съм казвал и преди, цената на една акция е просто настоящата дисконтирана бъдеща стойност на представянето на тази компания. Така че в крайна сметка, ако GameStop наистина фалира, всички, които притежават последно нейните акции, ще бъдат банкрут, защото те ще паднат точно до нула. Нека завършим така и все пак да припомним отново на зрителите с това, което казахме, че в момента достъпът до пазарите, както в България, така и в щатите, е много лесен, но това не означава, че трябва да подхождаме неотговорно, защото рискът е много голям, реално. Да, могат да загубят много пари. Затова обаче нека се образоват и нека има една интелигентна опозиция на традиционните инвестиционни актьори на фондовия пазар. Ще видим дали това ще се случи. Благодаря ти много за този разговор. Благодаря. Това беше всичко за този брой на предаването MoneyBG. Не забравяйте, че всички теми от предаването, както и много други, може да откриете на нашия сайт MoneyBG. Освен това, може да се абонирате за нашия канал в YouTube със същото име, където ще намерите всички вече излъчени предавания.